Добър вечер и се спортните новини. Аз съм Илиян Койчев. Два юношески състава на Варненския Черноморе научиха своите съперници за полуфиналите в турнира за купата на Българския футболен съюз. Родените през 2001 година, водени от Мартин Христов, ще се изправят срещу Ботев Пловдив. Младите моряци от набор 2003, начало с Николай Кънчев, пък ще излязат срещу Септември София. В сградата на Българския футболен съюз в София бяха изтеглени жребиите за полуфиналите в надпреварата за купата на БФС. Две юношески формации на Варненския Черноморе, които достигнаха до финалните четворки, научиха своите противници по пътя към трофея. Най-големите, които са родени през 2001 година, ще се изправят срещу пловдивския Ботев. Водените от Мартин Христов моряци са домакини в първата среща на 26 март, а датата за ответния сблъсък предстои да бъде уточнена. Ами определено се паднахме с най-добрия отбор в нашата възраст. Смятам, че ще станат хубави мачове. Може да говориш за тържък, за лес, дреби, като тръгнал да играеш за някаква купа и искаш да стигнеш, нали, да спечелиш, възможно най-далеч, трябва да играеш с силните отбори. Да, лес е на най-силния отбор, но ще излезем от двата мача да играем за победа. Родените през 2003 година също имат нелек съперник в лицето на Септември София. Възпитаниците на Николай Кънчев ще гостуват в столицата в първия матч на 27 март, а реваншът е предвиден за 3 април на стадион Корабостроител. На фона на това, че този сбор го бъде само от 6 месеца и ни е всичко относно набор 2003 ни е доста непознато. Коментарът е, че що е в финалната четворка отбора, би трябвало да има качество да е там. Така че лесен противник съм се убеден, че няма да има в тази фаза. Трябва сами да се извоюваме финала, така че всичко зависи от нас, но пак казвам, че нямам. Тепърва ще събирам информация относно отбора на Септември. Ако достигнат до финален сблъсък, юношите старша възраст ще играят на неутрален терен на 16 май, докато младшата ще го направи ден по-рано на 15. Победителят в турнира при най-големите ще получи и правото да участва в следващия сезон на юношеската лига на УЕФА. Волейбол. Преди броени минути Варненският Перун загуби с 0 на 3 гейма първия двубой с Марица от четвъртфиналните плейофи в женския елит. Пловдивчанки спечелиха отделните части с 25 на 15, 25 на 10 и 25 на 10. В серията се играе до две победи, като вторият матч между двата състава е в четвъртък отново в зала Колодрума. Оставаме на волейболна вълна. Бившият национален селекционер Радостин Стойчев и бившият капитан на женския ни отбор Антонина Зетова се включиха в благотворителна кампания за подпомагане на детски селища за деца с аутизъм. Двамата взеха участие в мача на звездите от любителската лига в София. Обединени в обща кауза за подпомагане на детски селища за деца с аутизъм, Радостин Стойчев и Антонина Зетова се включиха в мача на звездите от любителската волейболна лига. Тони, не само, че може би най-опитната ни стезателка, която някога сме имали в женския волейбол, тя е работила с най-големите световни имена в волейбола, също така е страшно отдадена на волейбола, така че тя ще даде на проекта ни не само знание, но ще даде и пример на тези деца. Стойчев коментира и шансовете пред мъжкия ни национален отбор на олимпийската квалификация. Шансовете са добри. Отбора на Бразилия не е това, което беше последните 15-20 години, абсолютно победим. Тоест, като качество в момента се измерим с нашия. А за завръщането на Матей Казийски в националния отбор отговори така. Тя, моята позиция е явна от години, аз съм я казал, така че няма никаква промяна и не виждам защо трябва да се връщаме непрекъсно към този въпрос. Когато имате такива въпроси, те са лични и по-добре ги взете на Матей. Антонина Зетова влезе в ролята на играещ треньор. В името на благородната кауза тя дари свой състезателен екип, който беше продаден на търг. Имам голямо желание да предам моя опит, не само чисто технически, а чисто и като възгледа ми за играта. Защото волейболът за мен той не е спорт, той е начин на живот, той е начин на съществуване. Едно голямо браво на всички, които работят в сянка с малките деца. За спорта On Air, Моника Симеонова. Баскетбол. Варенката Борислава Христова ще изиграе още един последен сезон с екипа на Вашингтон Стейт Кугърс. Това обяви треньорката на тима Ками Етрич. Това означава, че след приключването на образованието си през лятото на 2020, Христова ще може да участва в драфта на женската NBA.
Друг голям талант на българския женски баскетбол, Юлиана Вълчева, също продължава с успехите си отвъд океана. Варенката спечели първо място в регион 9 на дивизия 1 в колежанското първенство с тима на Уестърн Небраска Колидж Кугърс, с което доведе и до класиране за националния шампионат. Пореден повод за българска гордост долетя от Съединените американски щати. Варенската баскетболистка Юлиана Вълчева триумфира заедно със своя отбор Уестърн Небраска Колидж Кугърс в регионалния турнир на дивизия 1 в колежанското първенство при жените. Общо 8 тима взеха участие в битката за титлата на регион 9, която даваше право на участие в националния шампионат. Поради това, че отборът на Вълчева бе непобеден в конференцията, той получи правото на домакинство на турнира. В директния сблъсък за първото място Кугърс наделяха 65-60 над миналогодишния първенец Каспър Колидж. Четвъртфинала и полуфинала не бяха особено оспорвани, но финала беше много драматичен и оспорван и до последната секунда не се знаеше какъв ще е изходът на нещата. Но в крайна сметка моят отбор издържа и психически, и физически. И това ни донесе шампионската титла, което беше много вълнуващ момент за мен, тъй като това е първата ми титла на територията на Съединените американски щати. Възпитаничката на клуб Черноморе Одесос бе с важна роля по пътя към големите финали и с неизменно участие в мачовете на WNCC. В двубоя срещу Каспър Колидж тя престоява 12 минути на паркета, отчитайки се с 3 точки, една борба и една асистенция. Пред Юлиана и нейните съотборнички предстои финалният турнир, събираш най-добрите 24 състава от цяла Америка. Ние ще срещнем отборът на Хътчинсън, които са ранкирани номер 13 в Америка. Ние сме номер 20, но двата отбора имат сходни характеристики и се очертава много спорен матч. Знам, че ние ще дадем всичко от себе си, знам, че ще се борим до край. Пътят до титлата на регионалния шампионат изобщо не беше лесна. Усилените тренировки продължават и се надявам за положителен развой на нещата на националния турнир. Финалите ще се проведат в периода от 18 до 23 март в Лъбок, Тексас. Двубоят на Уестърн Небраска срещу Хътчинсън е в понеделник, като при победа тимът на Юлиана Вълчева ще се срещне с четвъртия поставен в лицето на Анджелина Колидж. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.